Здравейте, приятели! Добре дошли в канала на Целокупна България. Днес да поговорим за безмислените войни, които води Европейската комисия. Или така наречената зелена сделка. Или директно войната против въглеродния двуокис. Въглеродният двуокис е първичен газ. Неговата концентрация във въздуха в различните години е горе-долу една и съща. Да кажем между 0,03% и нещо и сега 0,04%. Ако въглеродният двуокис стигне до 0,02% и по-малко, то растенията вече ще бъдат затруднени много. Някои ще оцелеят, може би, но по-голямата част от тях ще загинат. Вие си помислете, като загинат растенията, какво следва. Според мен, панелите, които се слагат, за да се намали въглеродният двуокис, нанасят по-голяма вреда. И ще ви кажа защо. На много големи пространства, земеделска земя или по планините, като се засеят такива панели с 1000 квадратни метри площ, какво се получава? Те първо изрязват там дърветата и храстите и остава гола земя. Това директно намалява изпаренията, а от тези изпарения пък зависят валежите. И после ние се питаме, ама то не вали. Как ще вали? Ето, това е положението. Сами вредиме на природата си. Тази Европейска комисия е съставена от неуки и неадекватни хора. Те водят и други безмислени войни, като войната против земеделието и фермерите. Те също били виновни за затоплянето. Ти да видиш какво ще ядеме, не се интересуват. Или кой знае какво си мислят, просто не знам. Сега да се насочиме към Украйна. Украйна върви с бързи крачки вече към каменната ера. Управляващите в Украйна скоро излязаха с призив към населението да напусне големите градове и да отиде по селата, защото тази зима нямало да има ток. Като отидат по селата, ще се топлят на дърва и ще си светят с свещички, може и с газови лампи, както примерно нашите деди преди 100 години. Направо идилия. А се чудя как тези хора в Украйна не протестират. Направо ми е чудно. Протестират против отвличането, против смяната на военен министър, но не протестират против отвличането на хора от улиците и от домовете им насилствено, за да ги вкарат във войската. Да, чудно ми е. Но както и да е, Украйна така или иначе капитулира. Тези хора едва ли ще искат да живеят в каменната ера. Може би ще потърсят закрила в съседните държави. Ще видиме. Драги приятели, пожелавам ви приятен ден и помнете, България е единствената ни родина. Обичайте я!